Здравейте, това е Лос-Анджелес, а зад мен е Холивуд, района, в който се намираме в момента. Красив хълм, посещаван от много туристи. И панорамата на Лос-Анджелес. Дъното, високите сгради, това е даунтаун на Лос-Анджелес и Холивуд, западен Холивуд. Тук се намира отсреща най-големият театър Боливуд Бол. Как се казваш? Холивуд Бол. Холивуд Бол за 45 000 души. Използва се за различни концерти и спектакли. Тези красиви хълмове, на които сега в момента се намираме, са близо до района, в който живея, т.е. Студио Сити. Другата страна от Холивуд се намира едно от най-старите киностудии, Университи, и градчето Студио Сити, в което аз живея. Най-старото киностудио в Лос-Анджелес, това е Paramount Pictures, който се намира на улица Мелроуз, един от булевардите на Холивуд.